Бъдещият завод за преработка на битови отпадъци край квартал Див Дядово няма да изпуска вредни емисии във въздуха. Общината ще следи за спазването на екологичните стандарти. Това увериха кметът на Шумен Любомир Христов и заместник кметът по строителство и екология инженер Боян Тодоров във връзка с възникналите опасения, че мощностите ще замърсяват околната среда. За технологията, която ще бъде в този завод, ние ще поканим инвеститорите да дойдат, да разяснят както пред вас, така и пред шуменската общественост. Ще поканим експерти, ще поканим от Шуменския университет експерти, химици, физици, за да дойдат и те да си кажат мнението. Няма да тръгнем да даваме съгласие за изграждане на такова предприятие, без да сме сигурни на 100%, че това няма да вреди на екологията, няма да вреди на жителите, на който и да е квартал. За бъдещата инвестиция има единодушно решение на Общинския съвет, припомни кметът Любомир Христов. И допълни, че на закупения терен от 70 декара немско-австрийската компания възнамерява да изгради предприятие, което годишно ще преработва 105 000 тона отпадъци. Технологията няма да включва горене, а така наречената кръгова икономика е моделът на бъдещето, посочи заместник кметът инженер Боян Тодоров. Това означава, че всички отпадъци, които ние изхвърляме, това, което е ценно от отпадъка и може да се влезе веднага като суровина в производство да се отдели, а всичко останало да се преработва като енергия и да има нула замърсяване. Инженер Боян Тодоров уточни, че от битовата смет, включително и тази от рекултивираното сметище край Див Дядово, ще се произвеждат пелети за износ. Първоначалната инвестиция ще бъде 30 милиона евро. Предварителните процедури ще отнемат година и половина, а строителството на завода около една година. Сега, ако не се вземат такива решения и не се започнат действия, след 4-5-6 години ще бъде много късно и може Шумен да изпадне в позиция с криза с отпадъците. Община Шумен няма да заплаща за преработката на битовите отпадъци. На следващ етап инвеститорите смятат да изградят и мощности за комбинирано производство на електро- и топлоенергия. Пред журналисти кметът на Шумен категорично отрече твърдения, че в региона се складират нерегламентирани отпадъци, които ще се преработват в новия завод. Любомир Христов призова темата да не се политизира и подчерта, че пълна информация до седмица-две ще дадат самите инвеститори.